Когато тялото каже не на Габор Мате, е книга, за която много се говори в нашето съсловие. Терапевтите, слава Богу, вече всички започват да осъзнават, че няма как да отделяме душата и психиката от тялото. От вас зависи това да бъдете здрави на всички възможни нива. Дали това е умственото, психичното ниво, дали е емоционалното ниво или физическото. Бях тинейджърка, когато си дадох сметка, че се разболявам тогава, когато съм уморена и когато имам нужда някой да се грижи за мен. И всеки път, когато аз се чувствах по този начин, един глас на ръба на подсъзнанието, между осъзнанието и подсъзнанието ми казваше, дали пък да не легна да се поразболея, за да може някой да се погрижи за мен, да ми обърне внимание. Бъбреците са органите, които се свързват с партньорските отношения и които се свързват с тъгата и страховете. Жените, които имат рак на гърдата, само 7% от тях е генетично наследен. Емоциите ни правят същото нещо, което прави имунната ни система. Казва, да, това е хубаво, дай повече от това, или не, това е лошо, не искам от това. И се оказва, че най-големия риск за това дали някой от тази група ще се разболее е високата рационалност и високата неемоционалност. Като сме прекалено добрички и не показваме здрав егоизъм, тялото ни го прави вместо нас. И тялото казва не вместо нас.